Здравейте хора, аз съм Белят47 и днес ще направя един кратък епизод на Clash Royale. Ще ви кажа дека, който ползвам, карти, които имам и доста други неща. Ще ви покажа колко съм добър на батълите, в кой клан съм, ако искате можете да джойнете. И така, ето, секунда. Аз съм 5 арена, както виждате. Нека отворим този чест. Така. 2 бомбара, 4 мини хорда. Добре, точно това ми трябваше. Така. Клан честа ни е почти готов. Нека реквестнем. Да реквестнем. Да реквестнем. Окей, така. Вече имаме реч, отскоро го имам. Всъщност днес го спечелих. Те обещавам за следващото видео ще има чест опенинг. Ще отворим фри чест, сигурно и краун чест, силвер и сега ако ми спадне голд или пак силвер, но както и да е. Винаги правя това личи се в началото, защото ми носи късмет. Не. Така. Ще започнем за Baby Dragon. Ще приготвим Адрос, за ако пусне нещо като миния хор. Той майче не играе. Да, той майче не играе. Ще пуснем Скелетън армия, за да проверим. И ако игра ще ни пусне Адрос или нещо от сорта. Не. Все още не става нищо. Добре. Добре, ами. Това ще е easy win. Няма какво да се мъчим. О, явно му е било бъгнало. Да. Не. Леле, колко съм глупав. Стали, те ще го довършат. Млъкни, брат ми. Гоблините ще го довършат. Еми, готово. GG. Rest in peace. Съжалявам за брат ми, дето малко пречи в някои клипове, но какво да се прави. Така, еми, явно ще имаме 4 силвър честа. И явно ще имаме краун чест в клана. Ай, ще се пуснем на един клан батъл. Ние да видим кой в клана играе. Ако не играе, ще влезне в клан батъла. Николай ще играе. Добре, той тук му е започнал. Нека го не дъхваме. Защо? Той е втора време. Еми, ще срам позор, ако загуби на втора време. Защо пусна фарбалата? Леле, Николайчо. Много е слаб. Добре. Еми, загуби. Бърза загуба. Съжалявам, че не видяхте, защото трябваше да си оправя някои неща. Най-много 15 минути мога да кача клип в Mobizena. Не повече. Тоест в YouTube с Mobizena, тъй че... Извинявам се, ако Николай пак играе. Извинявам се, ако видеото ще е кратко или нещо от сорта. Но какво се прави? Нека да направим още един батъл. Така. Така, мисля да започнем с миния хорд, вещица и рейдж. Това ще е добра атака. Нека да изчакаме за рейдж. Аха. Слабак.
не пусна. Сега ще пусна от тази страна, за да... Опа, аз мога да пусна реч. Не. Мамка му. Това му се става, няма какво да го правя, защото нямаме еликсир. Като и бейби Дарна ще загине. Дали Гоблин Баръл ще успее да свали тауъра? О, да, ще го свали. Да, свалихме тауъра. Само за малко гоблини, които направиха много малко. Голяма пека, първи левел. Fucking shit. Брат ми, тихо. Как пусна нещо по въздух. Да пази. Добре, докато... О, не, голямата пека. Блокира. Лошо. Много лошо. Не бих. Тук не взеха единия тауър, може и Кинг Тауъра да ни вземат. Лошо, много лошо. Много лошо. Пеката ни взе почти. Пеката ни взе тауър. Не, този батъл го изгубихме. Не, загубихме този батъл определено. Слабак. Така, добре. Не, елит барберани. Гадост. О, не елит барберани, извинете ме, обикновени барберани. Често се бъркам, защото от един друг акаунт съм на 7 и имам елит барбераните и става малко бъркащо, но като такова трябва да му вземем задължително единия тауър. Тоест и другия, да е. Тук е на един Гоблин Баръл. Вау, доста бързо ми спря Гоблин Баръл. Но няма да се откажа. Не бих се отказал, защото може да имам някакво малко предимство. Защото той сега няма Арос, няма нищо. Но и аз нямам нищо. Не, скрина ми бъгна. Доста често ми се случва, хора. Мразя като стане така. Но ето че се случи отново дали на епизод. Така. Бързо. Един Гоблин Баръл. Ще успели да взема тауъра. Големият въпрос, ще успели. Не, няма да успея. Rest in peace, хора. Няма успеем да направим нищо този път. Да, пич. И аз се гнева, ама... Що гудлък? What the fuck, човек, защо? Секунда да ви кажа, в кланът ми има ли място? Тук нещо, че няма повече места. Ами, фул е кланът, ако някой не се махне от клана. Явно ще проверявате постоянно дали има човек в клана или няма. Тоест дали има място в клана или не. Което ще ви е малко проблемно, но който иска да е в моя клан. Леле. Този другия противник му колко е тъп. Вместо да пусне скелетън армии на принца, той пусна на валкирията, която почти беше умрела. Добре, хора, след малко ще спираме епизода. Чао. Нали, пали ли сте нещо?